Политическите сили се обединиха в защита на интересите на българските превозвачи. Парламентът прие с пълно единодушие да възложи на Министерски съвет да обсъди законодателният пакет за мобилност на Европейската комисия и да приеме позиция в подкрепа на исканията на българските превозвачи. Общо 3 хеликоптера, напълно оборудвани за спасителни акции, са излетели от летище Катманду в Непал за издирване на българският алпинист Боян Петров, който все още е в неизвестност. В екипите са включени опитни пилоти и опитни алпинисти, включително хора запознати с терена. Министерство на вътрешната сигурност на САЩ заплаши Унгария с прекратяване на безвизовия режим към страната. По данни на американски медии, около 700 унгарци са получили нелегално американски паспорти. Тези и още новини четете в сайта на Информо.